Давай, Фазлю! Та-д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 а! Кой беше тива? Кой беше тива? Ики, той иначе сте живи умрели. Аз не съм вика пак на врата. Давай, ба, в пиклювци си давай, ба. Дай бем, Фънки, дай бем. Без ти пикада. Пиклювци! Зе да мириш на пишки, гледай какво стана. Фънки! Оха, бах ти, как се запотил, сега потнал сега ще сигурно. Давай, Фазличо! Айде, Фазличо! Пародията на английския футбол продължава. Фазля ударите в кръста, ще чупи ноката. Какво стана, бродляче? Снимам пародията на английския футбол. После в бокса ще ги пускам. Това е най-голямата пародия на Хаджи Димитрова. Снимам пародия за английския футбол. Браво бе, Кемалио! Ашко сум, афбери, машала. Давай, Фазличо, това до Америка ще пътува копеле, да знаеш. Фазлио, в YouTube ще се гледаш. Често ти казвам. Браво, Фейм! Чай, бе, кой ми звъни? Джипка! Бори те звъни! Да я набера ли? Стана го липсата. Не, затворих и сега набирам. Нищо играе в футбол. Да. Ти какво правиш? Ами, хубаво, ама... малко липсва. Ами, малко рита. Ушки мъчи се да рита, ама той не може да играе. Ако искаш ела да му се порадваш на живо. Държим да дойдеш. Айди, чакаме та. Не те и срам да отказваш така. Ей, хубаво, добре, ма ти ми звъниш, аз добре нямам, ти ми звъниш. Добре, айди.
Чао. Ще да снимам с Еляго, по-хубаво интересно, колко да снимам този футбол там, какво става такава. Кой е тази пародия тук? Там много далече. Той беше малко гол. Аз съм изморен. Джипка! Ей, Джипка! Вика, че си бил шматка. Вика, че си бил шматка и ти миришала пишката. Тя? Ага. Аз викам, ела, той бем всички тя нище. Коя борите? Бати му умника това. Борито е. Кой? Скри някъде. Еде да знам. О, за малко гад. Борите, той като и кажеш Бори и се обръща. Ти някой адвокат са барнал да го е. Очава му, чава тук е. Баси, майде. Всичко е измислено. Всичко е измислено. Всичко е разработка на американските военни, кой какво да ми говори. Кем само си играеш? Това е висша парламентарна личност тук. Господин Петър Стоянов ни дошъл специално на гости. Стига ще удариш филм, ще му направиш нещо. Това наистина е пародия на английския футбол. О, ле, тук ми някакъв запален фен. Фен, ето го фена. Искаш да нахуя на терена. Искам да нахуй фена на терена. Искам. Дай, иде. А какво е ти нещо животно да играе в футбол? Не съм виждал такова нещо. О, на голо как пъти. На гол боли, а? Хем сърби, хем боли. Някой без много.